Място при аматьорите, или не толкова аматьори, под 18 години е Живодар от Бургас. Живаче, аплодисменти за тебе. Заслужи си го. Стабилна серия, не изтърва. На второ място, е Пецата от София. Да, момчето се тръгна, аплодисменти за него. Алберто ще му вземем нещата. Нали така? Ами Алберто направо да идва, защото е на първо място. Живака влиза, малко съм за живачето, нашия финалист. За живачето. 45 секунди живаче. За малко пъкет. 30 секунди живаче. Шум за живака от Бургас. За живака 15 секунди има живаче. Това е за живака. 5 секунди. Айде, за малко. Айде малко шум за живака от Бургас. Треплив за живачето. Браво, живаче. Пипси за живака. Крокет. 35 секунди живаче. Секунди. Фронт за живака, 20 секунди. Браво, живак, чиста серия, 7 секунди. Браво, живак, ево.